Аз на втора го ударих и ми заглъхна. Нищо бе, нещо да му скапа съединител на мотора. Чакай, Марто. Пусни, я ще го дръпна. Беги малко. Чакай. Чакам ли, да сме ти изкарали мотора. Няма да казвате. Той сам е... Няма да казвате, батка. Няма да казвате, че не можех да я кача. Ама човек толкова това знаеш и километри. То не мога ни да го контролираш, ни да... Ивчо ги спана тия бавните моменти. Аз спанах и сега ще искам да би точно. Спанал ми дедови. Стига момчето, бе. Не може, ние не можем, ние сме от неможащите, ама. Що бе се научи? Ама се опитваме, гледай, човека качи. Браво! Браво! Газ! Браво, бе, машина! Няма да помагаме. Не дей да ще му снимаш човека, не дей помагаме. Давай, пални го и газ. А? Той за... Видно вече е сниман. Тука лепи, полепил, бе. Полепил лепи. Ева, Ивчо. Иска просто засилка. Засилка иска. Аз в началото по улите, ама после като си влезнах в коловоза. Емка! Ти го по диагонал, бе! Да, е така по диагонал може. А барката на комена принцип Марто на белмекенската пътека, рипа му една локва, му отскокче на локва. И изхвърлям, ама сигурно 2 кубика калка. Целият го пласкира, да разбираш ли. Вика, ще ти го върна някой път, вика тъпкано, бе. Ще ти го върна, вика. Ивча, кажи нещо за камерата, батка. Всичко е много фул екстрим. Бабачите. Само бабачите. Така. Дърбоядите in the house. Пусти камерата. Вики, ти от кои си, бе, батка? Аз съм от тъшаците. Пламка, кажи нещо, батка. Готен е екстрим. Така.